Здравейте! Днес ще направим една оптична илюзия. Т.е. се занимаваме с оптика. Разгледаме една стрелка, която показва само надясно. Ето отражение показва само наляво. Ще въртим стрелката и ще видим, че си показва само надясно. Пипам умишлено стрелката с молива, за да видите нейното отражение, че е същата, че е стрелката. А не, че е нещо нарисувано от другата страна. Сега ще завърта. Отново показва надясно, но отражението отново показва наляво. Пак ще завърта на 180 градуса. И отново стрелката пак показва надясно, а пък нейното отражение наляво. Тоест, както да го върта стрелката, тя се ще показва надясно, а отражението наляво. Купено от AliExpress, ще остава линк за те, които искат да си купат за няколко лева. Иначе принципът е, че изглежда така, ако го гледаме отгоре.